Нека да видим номинациите в тази категория. Сгради със специално предназначение. И така, в тази категория победител е специалната награда за принос в изграждането на екологична инфраструктура получава Столична община за инсталации за биологично третиране Хан Богров. Аплодисменти и моля заповядайте на сцената, за да получите своята награда за инвеститор госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на Столична община, за проектант и изпълнител господин Ивайло Георгиев, управител на обединение Егерсман и Ко. Госпожо министър, колеги, уважаеми госпожи и господа, позволете ми най-напред да поздравя всички вас с наградите тази вечер. Много награди се раздадаха, много инвестиции са направени. Говорим за криза. Хубаво е, че се справяме. Специално искам да поздравя кметовете, които и техните представители, които тази вечер получиха награди. Толкова много градове се представиха, че това означава, че наистина средата в нашите градове се променя. Тази награда е изключително ценна за нас. Това е награда не за Столичната община, това е награда за София и софиянци. Това са сградите от първия етап на инсталацията за битови отпадъци на София. Така че след дълги години коментари и обещания, всъщност ние вече имаме работещи 2 инсталации за преработка на хранителни и растителни отпадъци. При това проект изключително екологичен, зелен проект, изцяло зелени сгради. И за това искам да благодаря на първо място на целия мой екип. Вие видяхте представител на екипа, който получи 2 награди тази вечер. Тук с нас е госпожа Мария Бояджийска, на която се дължат всички усилия по приключването на този проект и искрено и благодаря. Да благодаря на Министерството на околната среда и водите и управляващия орган от Оперативна програма Околна среда. Това е една изключително екипна работа. На министър-председателя господин Борисов, който и в качеството си на кмет започна този проект, а в качеството си на министър-председател успя да го финализира. И разбира се, да благодаря на Европейската комисия, Европейска инвестиционна банка и накрая на изпълнителите. Изключително качествена работа от компанията Егерсман. За това искам да благодаря на всички за тази подкрепа и да ви пожелая следващата година да бъде много по-успешна за всички, да се възползваме от европейското финансиране, за което и министър Павлова говори, максимално бързо, за да може и компаниите да имат работа, хората да имат работни места, а най-вече да променяме средата в нашата държава. Госпожо кмет, господа, честито, благодаря ви. Да намалим влиянието на сградите върху околната среда, да оптимизираме експлоатационните разходи и да постигнем висока енергийна и водна ефективност. Все по-често говорим за това. Все по-често арогантното поведение към околната среда отстъпва място на здравия разум. Госпожи и господа, последна